Здравейте, приятели, и добре дошли в новото видео. Защо мама не ме обича? Този въпрос няма давност и боли еднакво силно на 5, 15 и 50 години. Въпрос, който разрушава самооценката, трови отношенията и разбива животи. Въпрос, който те кара да се чувстваш дефектен, невидим и лишен от всякакво достоинство. Майчината любов е нашата първа вселена, където се формира правото ни на съществуване и базовото ни доверие към света. Майчиното отражение е нашето първо огледало, в което ние виждаме себе си. И ако то е хладно, изкривено или празно, ние рискуваме през целия си живот да носим това отражение, приемайки за истина, че не заслужавам любов и че причината е в мен. Разбира се, не можем да проникнем в нечия чужда душа и да кажем обича или не майката детето си, но можем да разнищим тези психологически механизми и травми, които карат майката да се държи така, че детето да се чувства необичано. Това, което на пръв поглед изглежда като нелюбов, на практика се явява неспособност да обичаш детето си така, както е нужно. Първата група необичащи майки са тези, които не могат да дадат. Техният проблем е не, че не искат, а че нямат какво да дадат. Тези, които в своето детство не са получили любов. Самата тя е расла в критика, обезценяване, отхвърляне. Станала вече майка, една такава жена не знае какво е топлота, безусловна любов и отдаденост. Това е трансгенерационна травма, която се предава от поколение в поколение. Тя може да нахрани детето, да го облече, да го води по лекари, но ако детето подходи към нея за емоционална близост, се натъква на непробиваема стена. Детето получава игнор и си казва: моите чувства сега са глупости, аз не съм важен, мен не ме обичат. Но в действителност то се опитва да пие вода от пресъхнал кладенец. Вторият тип майка в депресия или майка стъклена фигурка. Тя е винаги в собствените си емоции, в собствената си болка. Тя не е агресивна, не критикува, нея просто я няма. Не реагира на радостта на детето, не отразява емоциите му. Детето се опитва да я зарадва, но се сблъсква с невидимата стъклена стена и си прави извода: аз не съществувам, мен ме няма. Третият тип, това е майката дете, тази инфантилна майка, която така и не е пораснала. Тя не е способна да носи отговорност на възрастен човек. За нея детето не е този, за който трябва да се грижи, а този, който трябва да се грижи за нея. Тя прави от детето своя приятелка, своя психотерапевт. Детето е длъжно да изслушва оплакванията й от живота, да я утешава след къвгите с мъжа й, да й решава битовите проблеми. Това е огромна инверсия на ролите. Детето става родител на майка си. То получава внимание, но това не е тази любов, която да го изгради и напълни с ресурси. Това е любов, която изцежда жизнените сили. Това лишава детето от детство и то, растейки, се чувства използвано. Следващия типаж – майката нарцисист. Тази, която вижда в детето си собственото си продължение. Нейната любов е условна. Тя често присвоява успехите на детето си. Вижте кой съм отгледала. И такива деца често стават перфекционисти, които през цялото време се опитват да заслужат одобрение. Това е любимото дете, Golden Child. На него тя също му вреди, нищо че на пръв поглед изглежда да е любимо. А Scapegoat, изкупителните жертви, обикновено стават бунтари, които се опитват поне малко да отстоят правото си на съществуване и да бъдат себе си. Нарцистичната майка проектира непрекъснато сянката си в нелюбимото дете. Постоянно критикува всичко у него, което ненавижда в себе си. Следващия типаж – любов под формата на задушаващ контрол. Това са силно тревожни майки, които се страхуват толкова много от този свят, че се опитват да превърнат детето си в марионетка. Аз най-добре знам кое е добро за теб. Такива майки ще ви четат дневниците, ще ви следят телефоните, ще ви следят на улицата. Детето чувства това като задушаване, като недоверие, като неспособност да се проявява свободно. Такова дете или никога няма да се сепарира,
или ще избяга на другия край на света и ще снижи контактите до честит рожден ден и честита нова година. Следващия тип, един от най-отровните – майката жертва. Тази, която е похарчила всичко в живота си за това дете. Аз заради теб останах без образование. Аз заради теб търпях мъж насилника. Какъв живот можех да имам. Аз заради теб останах без жилище. Любовта става в този случай дълг. Детето се чувства длъжно, неблагодарно. То се лишава от собствения си живот, защото това е предателство към майката мъченица. И последният тип, който ще отбележа, е най-болезнения – майката съперница. Тя принадлежи отново към нарцистичните майки. Тя вижда в детето си конкурент, по-често в дъщерята, по-рядко в сина. Тя завижда за нейната младост, за нейната красота, за нейните успехи. Тя ще обезценява непрекъснато постиженията й, ще критикува външния й вид, няма да одобрява партньорите й и ще се опитва да се доказва непрекъснато, че главната жена тук съм аз. Такова дете расте в истински ад. Този човек, който трябва да е източник на безопасност и доверие, става за детето източник за унижение и заплахи. Какво да правим? На първо място да спрем да се питаме какво с мен не е наред, че мама не ме обича. Това ще свали моментално от вас чувството за вина. Второ, да престанем да се надяваме, че някой ден това ще се промени. Тази надежда ви държи приковани в миналото. Само когато спрете да очаквате, че мама ще се промени, ще ме признае, ще ме заобича, само тогава можете да започнете да живеете собствения си живот. И последното нещо – да станете за себе си тази мама, която заслужавате. Този процес в психологията се нарича самоосиновяване и ще говоря за него подробно в следващите видеа от поредицата работа с вътрешното дете. Това беше от мен за днес. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!